И рече Исус. Беседа от учителя, държана на 6 април 1930 година, София, Изгрев. Чете Ивайло Христов. И рече Исус на стотника. Това, което днес ще кажа, не се намира в цитираният стих. Стихът представя подкваса, с която жените подквасват млякото. Какво може да направи само подкваса, ако няма мляко? Всички хора говорят за човека, изучават го, но какво всъщност е човекът, не знаят. Някои казват, че човек е същество, което мисли. Това е право. Човек се отличава от другите същества по способността си да мисли. Той се отличава от животните и по друго нещо. Има способност да възприема божествените енергии, т.е. енергиите на разумната природа и правилно да ги използва. Растенията приемат необходимите енергии за живота си от земята, т.е. отдолу. Животните ги приемат от повърхността на земята, а човек от центъра на слънцето. Растенията са обърнати с главата надолу, животните се движат в посока на земята, а човек е изправен на краката си. Той се намира в положение перпендикулярно на земята. Като си представим земната ос във вид на отвесна линия, човек се намира и от растенията, и от животните на разстояние равно на един ъгъл от 90 до 180 градуса. Какво е това разстояние, не знаете. За онзи, който разбира величината на един земен градус, 90-те градуса представят грамадна величина. За здравия човек един градус топлина не е страшна, но вижте какво е положението на болния, който е дошъл вече до 40 градуса температура. Увеличили се температурата му още с 1 градус, трябва да се простите с него. Дават му билет за онзи свят. Дойде ли до 42 градуса топлина, човек умира. Защо? Частиците на тази топлина са толкова едри, че като минават през частиците на материята, от която е направен човешкият организъм, те ги разрушават. Същите резултати са забелязани и при действието на електрическия ток. Например, ако човек се подложи на действието на електрически ток от 2000 волта, той ще умре. Обаче, ако се подложи на действието на ток от 20 000 волта и нагоре, той ще се обнови и пречисти, без да изгори. Физиците обясняват това явление с големината на молекулите на електрическия ток. Те казват, молекулите на тока от 2000 волта са толкова големи, че като минават през тъканите на човешкото тяло, те ги разрушават и убиват човека. Молекулите на тока от 20-50 хиляди волта са крайно малки, вследствие на което минават свободно през тъканите на човешкият организъм, масажират ги и вместо да причинят вреда на човека, те го обновяват и пречистват. Значи, има няколко вида топлина, светлина и електрическа енергия, която се отразява различно върху организмите. Колко по-дребни са частиците на тези енергии, толкова по-благотворно се отразяват върху човешкият организъм. Те обновяват, пречистват и съграждат материята. Физическата топлина изгаря, но топлината и светлината, която се образува от човешките чувства и мисли, се отразяват или благоприятно,
върху организма или разрушително. Това зависи от техните трептения. Колкото по-високо и многобройни са техните трептения, толкова по-благотворно е действието им върху човешкият организъм. Много хора заболяват от неврастения благодарение на топлината, която известен род чувства произвеждат в задната част на мозъка. Тази топлина се отразява вредно и върху стомашната система, както и върху дробовете. Лекуването на тези хора става чрез превръщане на топлинната енергия в магнетизъм, който повдига жизнената сила на организма. Има лекари-магнетизатори, които освобождават човека от вредната за организма топлина. Водата, взета хомеопатическа доза, играе важна роля в това лекуване. Влезе ли по този начин в мозъка, тя намалява горенето и болният оздравява. Обаче, лекарят, който лекува, трябва да бъде разположен. Това се постига с добрите мисли и чувства, които той отправя към болния. Всеки човек не може да бъде лекар и всеки лекар не може да лекува. За да има успех в лекуването си, лекарят трябва да притежава освен диплом от медицинския факултет, но и от живата природа. Последният диплом той носи в себе си, благодарение на правилното съчетание на силите в своя организъм и хармонията между тези сили и силите на разумната природа. За такива лекари казваме, че са родени лекари. Следователно, истински лекар е онзи, който се е родил лекар. Истински учен е този, който се е родил да бъде учен. Истински проповедник, истинска майка, истински баща са тези, които са родени за своето предназначение. Всеки човек е роден, за да свърши известна мисия. Всеки човек има свое предназначение. Ако се вземе за работа, която природата не му е определила, той може да причини пакости не само на себе си и на окружаващите, но и на цялото човечество. Това са хората, които наричаме вредни за човечеството. Мнозина страдат от неразбиране на живота. Те мислят, че е безразлично какво положение вземат в света и какви мисли и чувства ги вълнуват. Има чувства и мисли, които по естество са фалшиви и не водят на добър край. Например, някой казва, че сърцето му гори от любов. Това е крива мисъл. Ако наистина сърцето гори от любов, един ден ще прегори и ще изтине. После ще се яви една студенина, която наричаме омраза. Омразата е инертно, пасивно състояние на материята. Който попадне под закона на омразата, смърт го очаква. За да не умре, човек трябва да превърне омразата като инертно състояние на материята в любов, активно състояние на материята, което произвежда топлина. Затова казваме, че любовта ражда живота, в който растат чувствата и мислите като семена. Ние не говорим за обикновената светлина и топлина, които излизат от слънцето. Ако си изложите на слънчевата светлина и топлина не на време, те могат да ви убият. Един слънчев удар е в състояние да умъртви човека. Ние говорим за светлината на мъдростта и топлината на любовта, които възрастват и възкресяват човека. Съвременните хора трябва да изучават живота по особен начин, а не както сега са го изучавали. Това означава вътрешно изучаване на живота, а не само външно, физическо изучаване. Ще каже някой, че животът има смисъл,
докато хората се размножават. Това е неразбиране на законите. Размножаването не става произволно. Точно определено е колко души трябва да се родят и колко да умрат. Не само през течение на една година в целия свят, но даже и в една минута. Изчислено е, че годишно се раждат около 40 милиона хора и почти толкова умират. Това е само по отношение на хората. Към това число прибавете числото на родените и умрели животни, за да имате ясна представа за Земята. В това отношение повърхността на Земята не е нищо друго, освен гробница. Ние живеем върху костите на нашите предшественици. Такова нещо представя твърдата материя, върху която ние живеем и градим своето бъдеще. За да пречисти човек тази материя, в помощ му идат неговите мисли и чувства. Те представят филтър, чрез който окървавената и отрупана с кости земя трябва да се пречисти. Помнете, бъдещето на човека се определя от храната, която употребява. Колко по-чиста и по-здравословна храна употребява, толкова по-велико и светло бъдеще си приготвя той. Ето защо, за да се очисти храната от отровите, които идат от земята, от една страна, и от самите животни, от друга страна, тя трябва да се пречисти. Никакъв физически или химически начин не е в състояние да пречисти храната от психическите отрови, освен мислите и чувствата на човека. Най-много психически отрови се съдържат в местната храна. Страхът и отвращението, което животните изпитват, когато ги колят, внасят в организма им тия отрови. Като употребяват месото, хората възприемат тия отрови и се разстройват. Тази е причината за заболяването на хората от неврастения. Голямо е желанието на животните за живот. За сега най-чиста и хигиенична храна е растителната. Ще дойде ден, когато и растенията, стремежа да запазят живота си, ще започнат да отделят от себе си отрови, с които ще пакостят на хората. И днес има растения, които отделят вещества, вредни за човешкия организъм. Например, хининовото дърво, враненото око и така нататък. Хората употребяват тия отрови в ограничено количество, като лекарства. И рече стотникът на Христа: кажи само реч. Стотникът постъпва като англичанин. Той цени времето и затова казва на Христа: учителю, кажи само реч и момчето ми ще оздравее. Той намира, че не е нужно Христос да дохожда в дома му, да губи времето си, нито да му говори много, но само с няколко думи да обясни положението, в което се намира момчето. Същевременно той разбираше законите на живота и каза на Христа: и аз имам подчинени, които изпълняват заповедите ми. На едного казвам: иди там, и той отива. На друг казвам: направи това, и той го прави. Както те ме слушат и разбират, така и ти можеш да заповядаш на болестта да си отиде. Кажи само реч и момчето ми ще оздравее. Сегашните хора гледат на болестите като на нещо, което няма никакво отношение към тях. Наистина, болестите се предизвикват от инертната материя в човека, но за тази материя се крие едно разумно същество – добро или лошо. Някои болести разрушават човешкият организъм, а някои го пречистват.
Ще кажете, че не виждате разумното същество, което се крие зад инертната материя. Това е друг въпрос. Вие виждате, че някой човек е прободен с нож и пада на земята. Ножът е инертната материя, но зад нея се крие ръката на разумното същество, което направлява ножа. Значи, и зад микробите, които причиняват различни болести, се крият разумни същества, които действат върху човека така, че създават условия, при които бактерии се развиват. За да познаете коя храна е чиста и здравословна, следете как се отразява върху мислите, чувствата и постъпките ви. Ако храната внася известно понижаване в умствения живот на човека, тя не е хигиенична. Например, хората обичат свинското месо, ядат го с особено разположение, но то внася такива мисли, чувства и настроения, от които човек мъчно може да се освободи. Храната оказва влияние главно върху слабите хора с неорганизирани сили. На разумните храната не може да оказва силно въздействие. Те сами знаят каква храна да употребяват. Докато дойде до това състояние, човек минава през различни опитности. Един свещеник, добър и благочестив човек, разправяше една своя опитност за влиянието на свинското месо върху организма му. Много пъти вече се заричал да не употребява свинско месо, но въпреки това, когато наближавало Коледа, той се настроил за ядане, апетитът му се събуждал и заедно с всички хапвал малко от печеното прасе. Веднага след това стомахът му се разстройвал и трябвало да мине цяла седмица, докато здравословното му състояние се възстанови. Като мине известно време, той забравял болките и пак решавал да си хапне поне малко свинско. Обаче разстройството пак дохождало. При всяко разстройство той се самоусъждал, бил недоволен от себе си, от своята слаба воля. Той се чудел как е възможно човек, който служи на Бога, да не може да устои пред едно изкушение. Някои хора казват, че всичко е създадено от Бога. Следователно, щом животните са създадени от Бога, те носят благословение за човека. Днешните животни не са първичните, които някога Бог е създал. Днешните вълци, мечки, овце, кози, крави стоят далеч от първичните. Те, заедно с първия човек, са попаднали в областта на смъртта, следствие на което не носят благословение за хората. И тъй, който иска да придобие безсмъртния живот, той трябва да се свърже с възвишени същества, да живее, да мисли и чувства като тях. Сегашните хора говорят за безсмъртие, а не могат да се окажат от местната храна, която внася отрова в организма. Не е въпрос да станат хората вегетарианци, но те трябва да мислят, да чувстват и да действат правилно. Правата и чиста мисъл внася елементите на безсмъртието. Ще кажете, че при сегашните условия на живота не е лесно човек да употребява чиста храна, да изправя мисълта си. Чудно нещо. Мъчно било за човека да издържа на условията. Какво ще кажете тогава за гълъба, който от хиляди години е все вегетарианец? И за него условията на живота са били тежки, но въпреки това той и до днес не е изменил на убеждението си. Кое заставило гълъба да се храни само с зрънца? Ако той е могъл да издържи на тежките условия,
без да измени начина на храненето си, колко повече човек може да издържа на неблагоприятните условия. След всичко това, хората казват, че човек за човека е вълк. Какво благо е допринесъл вълкът за себе си или за човека? Каквото е допринесъл вълкът за себе си, това ще допринесе всеки човек за ближните и за себе си, ако характерът му е вълчи. Като изучавате човека, виждате неговото трояко естество – божествено, човешко и животинско. Животът му зависи от това, на кое от трите естества ще даде ход. Ако даде ход на божественото начало в себе си, той ще се радва на добър и смислен живот. Ако даде ход на човешкото в себе си, животът му ще бъде сносен. Ако даде ход на животинското, той ще бъде нещастен. След всичко това, чувате някой да казва, че волята Божия била такава. Общественикът пък казва, няма какво да се прави, Бог е създал обществото, ще търпим. Вие не сте доволни от обществото, но ще знаете, че Бог не го е създал. Ама ние носим последствията на лошите условия. За кои условия говорите? Ако е за външните условия, вие не може да ги измените. Външните условия зависят от вътрешните възможности на човека. Да мислите, че волята Божия има отношение към всички добри и лоши условия в живота, това значи да вържат коня с въже и да го оставят в това положение. Той ще мисли, че волята Божия е такава и няма да се мръдне от мястото си. Обаче, ако вържите с въже едно куче, последното ще направи всичко възможно да пригризе въжето и да се освободи. Питам, трябва ли хората по същият начин да се връзват с мъчнотиите си, като с въжета, и ако не могат да се развържат, да казват, че обществото е лошо, че хората са жестоки? Наистина, има жестоки хора, има криви теории в света, има и лоши общества, но всичко това се дължи на кривите разбирания на отделните хора. Мнозина съжаляват, че са вързани, понеже не могат да си поживеят свободно. Добре е човек да си поживее, но как трябва да живее онзи, който иска да разбере живота си и да го осмисли? Ето, когато стотникът поиска от Христа нещо разумно, Христос му отговори: да бъде според вярата ти. Стотникът повярва и момчето му оздравя. Неговата вяра не беше сляпа, тя почиваше на знания. Вярата се обославя от науката, от знанието. Истински учени хора са вярващите. Астрономът, който опитно добива знание, има вяра. Писателят пише с перото си, знае неговата сила и той има вяра. Военният, който познава силата на оръжието си, също има вяра. Банкерът знае цената на парите и живее с вяра. Урачът дълбае земята с работа си, но и той вярва на нещо велико, извън обикновените условия на живота. Казвате, че човек не трябва да се втурва, да се заблуждава. Не е така. Човек не трябва да бъде суеверен, но трябва да бъде вярващ. Ние говорим за онази вяра, която е резултат на знанието. Например, човек вярва, че пролетта пак ще дойде, защото знае, че и миналата година имало пролет. Той вярва, че пролетта ще дойде
и следната година. Като знае, че съществува пролет в природата, човек вярва, че съществува пролет и в неговите мисли, чувства и действия. Следователно, всеки трябва да очаква времето на пролетта в неговия живот. Това време не съвпада с физическата пролет. Обаче, не се заблуждавайте от настроенията си да мислите, че добрите настроения са пролетта, за която говорим. Настроенията са временни състояния, които ту повдигат, ту понижават вашата психическа температура. Те нямат нищо общо с пролетните състояния на духа и на душата. Що се отнася до неразположенията и до лошите ви настроения, те се дължат на вътрешни условия, при които се намирате, а не на външните. За добрия ученик всичко е добро. И учителите, и програмата, и училището, и приятелите му. За лошия и неспособен ученик всичко е лошо. Най-после той казва, че и баща му не е добър. Не му изпраща на време пари. Трима бедни младежи, добри приятели, заминали за Русия, там да учат. Обаче, те имали само един нов костюм, с който и тримата се ползвали. Когато единият отивал в университета да слуша лекции или да държи изпити, двамата оставали вкъщи да учат. После, вторият обличал костюма и отивал на изпит. Така се редували тримата и могли да свършат университета с един костюм. Вечер, когато нямало осветление, те излизали на улицата и там учили на светлината на фенерите. Така минали през големи мъчноти, но издържали, понеже желанието им за учене било силно. Като свършили университета, върнали се в България, дето заели високи постове. Следователно, когато желанието на човека за учене е силно, той учи при всякакви условия и гледа на всичко от добрата страна. В същото време там се учили и друга двама българи студенти. Те живеели в съседни къщи, срещали се често и разговаряли за мъчнотиите си. Към края на учебната година единият учил за изпити, но се оплаквал на приятеля си, че не може да чете. Защото над неговата стая живеела хазяйката му, която имала дъщеря в музикалната академия. Дъщерята свирила по цели дни и безпокоява студента, пречила му да учи. Не зная какво да правя, времето върви, аз не мога да уча и се безпокоя да не пропадна на изпита. При това дадох вече предплата за месеца, не мога да напусна квартирата, нямам пари. Лесна работа, ще наредим и твоята. Как? Ще извикаме един гайдарджия да ни свири. Ще видиш, че хазяйката ще бъде готова и найма да върне, а отгоре да ти даде нещо от себе си. Извикали един гайдарджия, който започнал да свири. Те пели, играли и по този начин заставили хазяйката да влезе в стаята на своя квартирант и да пита: каква е тази веселба? В България има голяма радост, тъй ние решихме да се повеселим. Ще ви моля да спрете с веселието си. Не може така лесно да прекъснем, поне 2-3 деня ще се веселим. Тогава освободете квартирата ми, връщам найма ви, давам ви отгоре една сума за пренасене, но час по-скоро ни освободете от вашите радости и веселби. Ще кажете,
че те си послужили с хитрост? Не, те излезли съобразителни, понеже дъщерята на хазайката нямала намерение да престане да свири. Студентът не могъл да учи и рискувал да изгуби семестъра. Щом пияното не млъква, гайдата насила ще го засави да спре. Какво представят гайдата и пияното? Те са израз на неблагородните и невъзпитани мисли и чувства на човека, които препятстват за развитието му. Между мислите и чувствата съществува известно съответствие. Добрите мисли раждат добри чувства, а лошите мисли – лоши чувства. Добрите мисли и чувства пак раждат добри постъпки. Задача на съвременния човек е да възпита мислите и чувствата си, но не така, както едно време учителите са възпитавали учениците. Днес нито фалагата е на място, нито седенето на колене, нито удрянето с пръчка по ръцете. Това са отживели методи на възпитание, които не могат вече да се приложат. За да се възпита младото поколение, преди всичко трябва да се възпитат родителите, майки, бащи, учители, свещеници, управници. Всички трябва да се превъзпитат. Цялото човечество трябва да се превъзпита, да преобрази своята мисъл. Мисълта пък ще преобрази чувствата, а те заедно ще преобразят постъпките. Ще кажете, че мъчно се постига превъзпитаване на човечеството. Мъчно е наистина, но не е невъзможно. Може ли да се превъзпита? Човек е намерил философския камък, чрез който алхимиците търсиха начин да превръщат неблагородните метали в благородни. Възможно ли е това? Възможно е. Човек може да превърне неблагоприятните условия на своя живот в благоприятни. Когато волята на човека е свързана с неговите разумни мисли и чувства, в нея се крие грамадна сила. На тази сила именно се подчиняват всички външни условия, при което лошите се превръщат в добри. Един англичанин от Индия правил опити за концентриране мисълта си и постигнал чудни резултати. Със своята чиста, светла и мощна мисъл той бил неуязвим. Седял на голям камък в гората, дето прекарвал по цели часове. В това време край него минавали лъвове, тигри, вълци, без да му причиняват пакости. Той бил спокоен, тих, с пълна вяра в мисълта и самообладанието си. Ако за един момент само би се разколебал в мисълта си, всичко с него щеше да свърши. Той прилагал едновременно своите светли и чисти мисли и чувства и не се страхувал даже от най-свирепите зверове. Следователно, ако искате да измените своите лоши условия в добри, приложете светлата си и чиста мисъл. Да изработи светли и възвишени мисли, това е задача на всеки човек. Ама Бог ще ни помогне. Бог ще ви помогне, но преди всичко, вие сами трябва да свършите работата, която разумният свят ви е възложил. Много от съвременните религиозни хора проповядват Христовото учение, но очакват Христос да им свърши работата. Ако Христос дойде днес на земята, какво ще намери? Той ще намери навсякъде затвори, бесилки, болници и така нататък.
И това се среща между християнски народи. Ще кажете, че много от съвременните държави са отменили смъртната присъда. И това не е достатъчно. Престъпниците трябва да излязат от затворите, да се изправят в някой ненаселен остров, да им се дадат оръдия, семена и да ги заставят да урат и сеят. В малко време трудът им ще даде добри резултати. Тези хора са способни, пълни с енергия и готовност за работа. Те предпочитат, макар и да работят, но да са под открито небе, на слънце, на чист въздух, отколкото да гният в тъмни и студени зандани. Сега да оставим този въпрос на страна. Той се отнася до политическите лица. Той има отношение към външната страна на живота, която не ни интересува. Ние не се занимаваме с чупени коли, с разрушени къщи, с болници, нито с сиромашията. Ние искаме да покажем на хората къде се крие причината на отрицателните явления в живота. Злото се крие в главата на всяко нещо. Ето защо. Когато иска да се освободи от злото, преди всичко човек трябва да лекува главата си. Реши ли веднъж да прави добро, той се е излекувал от злото в себе си. Той е готов да прави добро, но трябва да знае, че само с едно добро, т.е. с едно нахранване, нищо не се постига. Днес ще нахраниш човека, на другия ден пак ще бъде гладен. За предпочитане е да покажете на човека как трябва да живее правилно, отколкото да го нахраните един-два пъти. Щом е дошъл на земята, човек трябва да мисли право. Така той ще видоизмени условията си, ще промени средата си. Както рибите са напуснали средата си и станали птици, а птиците – бозайници, време е вече човек да промени средата си, да се издигне на по-високо стъпало, дето въздухът е чист и рядък. Ще дойде ден, когато човек ще стане господар на земята и ще каже: «Дошло е вече Царството Божие». Тогава хората ще бъдат истински братя помежду си, ще живеят в пълно разбирателство и любов. Всичко старо, всичко отрицателно ще изчезне и ще се замести с новото и положителното. Кажи само реч, и отговори Исус на стотника, да бъде според вярата ти. Въпреки всичко, хората и до днес още се запитват да вярват ли в Христа или да не вярват. Не е въпрос във вярата, но в приложението на Христовото учение. За вас е важно да знаете дали това, което ви говоря, има приложение. Много неща мога да говоря, но всички няма да ви ползват. Какво ще придобиете, например, ако знаете преди колко хиляди години паякът научил изкуството да преде своята пайжина? Като учите за паяците, за вълците и дойдете до храненето им, ще кажете, че не е право паяците да смучат кръвта на мухите, а вълците да нападат овцете. Право е да се възмущавате, но преди да се възмущава от външни паяци и вълци, човек трябва да възпита тия, които живеят в него. Чрез мисълта си той трябва да облагороди нището в себе си, да се повдигне на по-високо стъпало. Съвременните хора спорят върху въпроса кое да поставят на първо място – науката или религията.
Днес нито науката, нито религията може да вземе първо място. Каква наука е тази, която прилага своите открития за избиване на човечеството? Каква религия е тази, която разделя хората? Истинска наука е тази, която прилага откритията си за благото на всички хора. Истинска религия е тази, която има за основа любовта. При това положение религията и науката ще работят заедно, една до друга, без да се борят за надмощие. Тогава човек за човека ще бъде брат, а не вълк. Щом дойде братството в света, убийството ще изчезне. Който убива, той е дал ход на животинското в себе си. Ще кажете, че престъпникът се е родил такъв. Не може да избегне съдбата си. Не е така. И най-големият престъпник може да се възпита, но докато е още в утробата на майка си. Ето защо бременната жена трябва да се храни с специфична храна, с чисти и възвишени мисли, чувства и постъпки. Само по този начин тя може да помогне на детето си, ако то носи в себе си някакви лоши наклонности. Тъй, както днес се хранят, отглеждат и възпитават децата, не може много да се очаква от тях. И днес още положението на жената не е завидно. Например, Мойсей е казал: не убий! Христос изказал същия закон с още по-високо морално съдържание, а именно: ако те ударят по едната страна, дай и другата. Това подразбира пълно въздържане от прилагане на грубата сила. Ръката е носител на известни сили, но ако мисълта на човека, когато са ударили, е силна, от лицето му излиза такава светлина, която заставя виновника да осъзнае погрешката си и да не вдига ръка против ближния си. Един българин, добър и благочестив човек, но сприхав по характер, разправил една интересна опитност, която имал с жена си. И жена му била добра, разумна, със силно желание да живее добре с ближните си, да приложи Христовото учение. Един ден той накарал жена си да свърши някаква работа, но понеже не могла да го задоволи, той й ударил една плесница, от която тя паднала на земята. Щом дошла в съзнание, жена му станала и продължила работата си, без да каже дума за случилото се. Като я погледнал, мъжът й почувствал, че някаква особена светлина излязла от лицето й, която се отразила като огън върху него. През целия ден той не могъл да се успокои. Дето отивал, все му било притеснено. Да сподели с някого състоянието си, не се решавал. Гордостта му не му позволявала. Той си мислил: как можах такъв човек, почтен и уважаван, да се подам на едно настроение? Обаче, както и да се успокоявал, никъде не могъл да намери мир. Най-после решил да отиде при жена си и да й се извини за лошата си постъпка. Когато се извинил за погрешката си и твърдо решил в себе си да не вдига втори път ръка върху жена си, той се успокоил. Жена му го простила, но и той издържал на обещанието си никога вече да не вдига ръка върху нея. Ще кажете, че много мъже бият жените си, че и до днес още те практикуват това изкуство. Значи, не е дошъл още денят, когато жената ще се застъпи за себе си,
не чрез насилие или грубост, но със силата на своите чисти мисли, чувства и постъпки. Ако тя е духовно силна, нека мъжът се опита да й удари една плесница. Той може да удари една и две плесници, но скъпо ще плати за това. Какво коства на жената, когато мъжът й удари една плесница, да обърне тя и другата си страна към него и да каже да й удари още една плесница? Мислите ли, че при това положение той би се осмелил втори път да вдигне ръка против нея? Коя жена може да постъпи така? Само разумната и любеща. Още когато мъжът вдигне дясната или лявата ръка да бие, тя знае какво означава дясната и какво лявата ръка. Когато човек вдига дясната си ръка да бие, той изисква от своя близък да бъде умен, интелигентен, да мисли добре. Когато вдига лявата си ръка, той изисква от своя близък да чувствува правилно, да храни сърцето си с чисти и благородни чувства. Боят е педагогически метод, който е отживял вече времето си. Кажи само реч и момчето ми ще оздравее. Стотникът се обърна към Христа с молба да го избави от едно нещастие. Той искрено и от сърце се помоли на Христа, а Христос отговори на молбата му. Защо всеки не постъпва така? Защо и вие не се молите на Христа по същият начин да ви избави от някакъв недостатък или да внесе светлина в ума ви? Не е важно само човек да бъде млад, красив, богат. Той трябва да пожелае да разбере Христовата мисъл и да я приложи. На едно място Христос казва: каквото попросите в Мое име, ще ви се даде. Който не разбира вътрешният смисъл на този стих, мисли, че щом пожелае нещо в името на Христа, трябва да го получи. Христос помага за реализирането на разумните желания, а не за глупавите. Разумно нещо ще хлопаш и разумно ще искаш. Как постъпват съвременните техници? Когато искат да направят нещо, те прилагат разумните закони на природата. Не спазват ли тия закони, работата им в един ден ще се разруши. Следователно, само онзи човек може да успява, който изучава законите на Христовото учение, които са закони и на разумната природа, и ги прилага. Ако изучавате мозъка, ще видите, че целият мозък не взима участие в проявата на мисълта. Най-важно е сивото вещество, което е на повърхността на мозъка. Що се отнася до растенията, най-важно е семето им, а след това идат коренът, стъблото и цветът. Значи, много закони съществуват в природата, но на първо място стоят разумните, т.е. съзнателните. След тях идат механическите закони. И кожата на човека е важно, но на първо място стои сивото вещество на мозъка. Ако не държи в изправност мозъка и кожата на тялото си, човек сам си излага на големи страдания и нещастия. При това положение и цар да е, и княз, и министър, нищо не може да му помогне. Ще кажете, че молитвата спасява човека. Вярно е, че молитвата е сила, но човек трябва да знае как да се моли. Между молитвата и мисълта има известна връзка.
те трябва да притежават сила и дълбочина. Ако нямат тези качества, не могат да помогнат на човека. Нечистата мисъл нищо не допринася. Зло може да причини, но не и добро. Мисълта трябва да бъде абсолютно чиста. Тази мисъл прави човека талантлив. Тя изпъжда страха вън от него. Чистотата е най-доброто оръжие против страха. Чистият човек е свободен. Казано е, че истината прави човека свободен. Свободният човек в правия смисъл на думата е безкористен. И кокошката е безкористна, но не е свободна. Защо? Защото не е разумна. Тя раздава повече, отколкото трябва. Цяла крина жито да й дадат, тя ще го разпилее с желание да има за всички кокошки. Катеричката пък ще постъпи точно обратно. Ще хапне колкото е нежно. А останалото ще складира някъде. Тя казва, нека остане и за друг път. В случая човек може да се учи и от кокошката, и от катеричката, без да ги подражава. Природата е създала много блага, от които човек свободно може да се ползва, без да се стреми да се осигурява. Задачата на човека като ученик в живота не се заключава в осигуряването му, но в съзнателната, физическа и духовна работа. За да има просветени хора, преди всичко майката трябва да бъде просветена, понеже носи отговорност за възпитанието на детето си. Тя трябва да започне да го възпитава, докато е още в утробата й. Като се роди детето, грижите върху възпитанието му стават още по-големи. Като го къпе всеки ден, тя трябва да има предвид чистотата на кожата. Порите на кожата трябва да бъдат отворени, да става дишането пълно. Пълното дишане разбира едновременно дишане с дробовете и с кожата. Когато дишането е правилно и състоянието на мозъка е добро. Като погледнете лицето на човека, познавате какво е състоянието на мозъчната, дихателната и стомашната система. По лицето се чете и психическото състояние, в което човек се намира. Затова е казано, че лицето е свидетелство на човека. Достатъчно е да спрете вниманието си върху лицето, челото и главата на човека, за да разберете какъв е неговият умствен и морален живот. Като работи умствено, човек чертае правилни и красиви линии на лицето си. В това отношение той вае сам себе си. Гениалните хора имат специфични линии на лицето, на челото си, по което се отличават от обикновените хора. Челата, лицата и главите на много хора са деформирани. Това показва, че те са живели неправилно. Изобщо, между главата, лицето и ръцете на човека има известно съответствие. Главата представя общия капитал, даден на разположение на човека. Лицето представя капитала, с който е работил в миналото, както и този, с който днес разполага. А ръцете, това е капиталът в обращение. Следователно, ако не знае да управлява своя капитал, т.е. ако не може да контролира мисълта, чувствата и действията си, човек не е господар на положението. Може ли себе си да управлява? Човек ще управлява и другите. Той работи неуморно, с любов и прилежание. Много от неуспехите
на съвременните хора се дължат на това, че те очакват на другите. Те мислят, че както майките им са работили и работят за тях, така и другите хора трябва да имат предвид тяхното благо. Това е оживяло времето си. Днес всеки трябва да работи както за себе си, така и за другите. Христос казва: Отец ми работи и аз ще работя. Христовото учение не е анатомия. Сегашната анатомия изучава мъртвия човек. Тя го простира на масата и започва да реже и да записва. Мозъкът е такъв, дробовете и стомахът такива и така нататък. Христовото учение работи с живата анатомия. Това значи, ако изучаваш човека, ще го изучаваш докато е жив, докато всички органи функционират в него. Изучавайте действията на живия човек, на живата природа. Видите ли, че някой човек е неразположен? Потърсете причините на неразположението и му помогнете. Причината се дължи на някакво разстройство или в мозъчната система, или в дихателната, или в стомашната. Дето и да се намира това разстройство, то се отразява и върху психиката на човека. Казано е в битието, че човек е създаден по образ и подобие на Бога. Това не подразбира физическо подобие на човека с Бога. По форма Бог не е човек. Какво всъщност е Бог? Вие не познавате още себе си, т.е. човека, а питате за същността на Бога. Под думата образ разбираме физическият човек, а под подобие – духовния. Човек не познава още своето физическо естество, а се стреми към познаване на своите духовни прояви. Човек е неразположен физически и не може да намери причината на неразположението си, а мисли, че може да намери причината на своето психическо неразположение. Докато не знае причината за своето физическо, умствено или сърдечно неразположение, човек всякога ще бъде играчка в ръцете на условията. При това положение всеки може да му причини радост, но всеки може да му причини и скръб. За да бъде неуязвим към условията, човек трябва да развива своите вътрешни чувства и способности, чрез които да предвижда нещата. Кой разбойник може да излезе срещу онзи, който вижда отдалеч? Преди да срещне разбойника, той го вижда и взима мерки. Той се отбива от пътя му и се спасява. И той носи оръжие, но в своя ум. Умният човек има силна мисъл. Отдалеч още той изпраща вълните на своята мисъл срещу разбойниците и ги отбива от пътя им. Той мислено им изпраща своя съвет, коя посока да поемат. Това значи да бъде човек ясновидец. Глупавият човек обаче разчита на своето оръжие. Като тури револвера в джоба си, той мисли, че е сигурен, не подозира даже, че разбойникът носи два револвера. Сегашните хора, особено християните, разчитат главно на Христа. Той да ги пази. Въпреки това, те не могат да устояват на злото. Питам, какво християнство е това, което не може да се справи с злото? Къде е силата на християнина, който не може да бъде господар на условията? Всеки човек се намира пред своя противник – злото. Къде е злото? В самия човек, във вътрешните условия. Като не разбрал законите на живота, човек се отклонил от своя път и сам
отворил вратата си на злото. Много време трябва да работи той върху себе си, за да се върне в пътя, от който се е отклонил. Дали иска да работи или не, това не е важно. Когато страданията, болестите, нещастията го налегнат, той ще започне да търси път за освобождаване. Единственият път, който води към освобождаване, е пътят към доброто. Приеми ли пътя на доброто, човек естествено се отказва от злото. Човек сам си създал болести, сам трябва да се излекува. Като се освободи от всички отрицателни желания, лекуването става естествено. Причината на болестите се крие в чувствения и психически живот на човека. Щом изправи погрешките на чувствения и на психическия си живот, човек изправя и последствията на причините. Болестите са резултат на нещо. Като намерите причините и ги примахнете, резултатите сами по себе си ще изчезнат. Например, една от причините за артериосклерозата е алчността. Като раздаде човек всичко, което е събрал, болестта ще го напусне и затлъстяването се лекува по същият начин. Съвременните хора търсят начин да изменят условията си, т.е. да ги подобрят. Не е само да се изменят условията, но те трябва да се използват. Да използва човек условията, това значи да внесе любовта в сърцето си и мъдростта в ума си. Любовта и мъдростта са мощни сили, които ако внесе човек в себе си, външните и вътрешните условия сами по себе си се изменят. Един декар земя, обработена с любов, дава двойно повече плодове, отколкото ако е изработена без любов. Любовта облагородява човека и подобрява условията. Ето защо, каквото прави човек, трябва да го прави с любов. Облича ли се, яде ли, учи ли, всичко трябва да бъде направено с любов. И най-хубавото облекло да турите, ако е без любов, нищо не струва. Облечете се с дрехата на любовта и така работете. Без любов няма успех. Който отрича любовта, той влиза в съгласие с злото. Дето е злото, там има само разрушения и болести. Сега, както и да говоря по тези въпроси, колкото да откривам причините и последствията на нещата, вие малко ще се ползвате. Защо? Сами трябва да опитате тези неща. Животът е опитна наука. Като живее, човек сам проверява нещата. Ама съществува ли Бог или не? И това сами ще проверите. Кой създаде света? И на този въпрос сами ще си отговорите. На този въпрос аз отговарям последният начин. Бог създаде света за хората да живеят разумно, да се обичат, да се разговарят любовно, да ядат сладко и с благодарност и така нататък. След всичко това, трябва ли да питате къде е Господ? Учените казват, че Бог е навсякъде. Наистина, Бог е навсякъде. В светлината и топлината, във въздуха и водата, във всяка добра мисъл, във всяко добро чувство и във всяка благородна постъпка. Когато ви спасява някой, това е Божията ръка. Следователно, като се запитвате защо е създаден светът, ще знаете, че светът
е създаден за хората да живеят добре и разумно. Това не значи, че животът на хората може да се подобри в един ден. Не е лесно да убедите банкера, че трябва да бъде щедър, да раздаде всичкото си богатство на бедните. Опитайте се да убедите един богаташ, който се намира на смъртно легло, да пожертвува богатството си за благото на своите ближни. Колкото и да иска да живее, да възстанови здравето си, той ще прави пазарлък да даде само една част от богатството си, а не цялото. Който се осмели да му предложи да раздаде всичкото си имане, той ще го нарече користолюбив, жесток човек и така нататък. Пък ние знаем, че за да възстанови здравето си, за да изкупи греховете си, човек трябва да пожертвува всичко, и богатство, и живот. Той трябва да посвети живота си в служене на Бога, както и на своите ближни. Искате ли да се излекувате от своите физически и психически недъзи, трябва да се отречете от себе си. Така е казал Христос на богатия, който искал да наследи вечния живот. И рече Исус на стотника: да бъде според вярата ти. Христос говори за разумната вяра, която има отношение към знанието и мисълта. В мисълта ли е Бог? Бог се проявява чрез чистите умове и сърца. Следователно, искате ли да имате ясна представа за Бога? Търсете го в чистите прояви на човека. Който е дал място на Бога в себе си, само той може да постигне своите желания. Ако е момък и желая да се ожени, ще намери добра и благородна мома. Децата му ще бъдат послушни и добри, ще му създават радост в дома. Дръжте връзката си с Бога, за да изпълните добре своето предназначение. Когато се говори за мъжа и за жената, мнозина се произнасят, че всичко зависи от жената. Ако е добра, домът ще оцелее. Аз пък казвам: и мъжът, и жената трябва да изпълняват разумно своето предназначение. И двамата трябва да бъдат благородни и възвишени, да се стремят към реализиране на своя идеал, който ги прави силни. Ако мъжът е слаб, той не е мъж. И ако жената е слаба, не е жена. Истински мъж и истинска жена са тези, които са господари на своите мисли и чувства. Дайте предимство на Божественото в себе си, за да подобрите живота си. В един ден, в една вечер, човек може да преобрази живота си. Възможно ли е? Ако главата на човека може да побелее в една нощ, защо в една нощ да не може да преобрази живота си? Ако човек може да си внуши отрицателни мисли и да им се поддава, защо да не си внушава положителни мисли, които повдигат духа? Един чиновник, млад човек, отишъл на работа. Няколко негови другари намислили да устоят една шега с него. Същевременно те искали да проверят как действува законът на внушението. Те се наговорили да го чакат при влизането му в учреждението и да го запитат: защо е толкова бледен и слаб? Когато другарят им влязъл в коридора на първия етаж, един от чигаджиите го запитал: какво ти е? Изглеждаш някак уморен, блед. Нищо не ми е, добре съм, и продължил пътя си. На втория етаж го срещнал още един от чигаджиите
и му задал същия въпрос. На третия етаж го запитали същото. Той отговорил на колегите си, че е добре, но тяхната мисъл започнала да работи в ума му и докато влезе в стаята си, той решил да иска отпуск от началника си поне за една седмица, понеже не се чувствал добре. Началникът му дал отпуск, но задължил другарите му да го заместват. И тъй, ако човек може лесно да се подаде на закона на внушението или на самовнушението и в няколко часа да се разболее, защо не може по силата на този закон в няколко часа да оздравее? Защо, като срещнете един свой приятел, не му кажете, че е добър, способен, силен, разумен? Защо майките не прилагат този закон при възпитанието на своите деца? Когато родителите внушават на децата си добри, положителни мисли, същевременно трябва да ги напътват да реализират доброто. Как можем да говорим на човека, че е добър, когато всъщност не е добър? Вие ще говорите на доброто в него, а не на лошото. Доброто се усилва от добри и положителни сили. Когато доброто израсте и укрепне, злото попада под негово влияние и се възпитава. Доброто е в сила да преобрази и организира злото. Инертната, мъртва материя може да се преобрази. И рече му Исус: да бъде според волята ти. Бъдете и вие умни като стотника, да повярвате на Христовите думи. Дръжте в ума си някаква положителна мисъл, с която да се лекувате. Един наш приятел направил опит да се лекува с мисълта си, но опитът му излязъл несполучлив. Той поддържал в ума си мисълта, че е здрав, но нямал резултат. Ако някой от вас страда от треска, нека направи следният опит. Да отиде мислено в някоя аптека, да купи няколко сантиграма хини според възрастта си и да се върне у дома. След това да вземе една чаша вода, в която да изсипе хинина и да изпие разтвора с мисълта, че треската ще изчезне. Ако опитът излезе несполучлив, нека го направи още 8 пъти. На деветият път той непременно ще има резултат. Само по този начин ще опитате силата на мисълта. Като се убедите в лекуването с мисъл, ще помагате и на близките си. Помнете, един закон съществува в света, който регулира живота и отношенията между живите същества. Един език съществува в света, езикът на разумната природа, езикът на Бога. Всички трябва да знаят този език, от най-малки до най-големи. Който не знае този език, нищо не може да постигне. Този език лекува човека, повдига го и го възкресява. Без него няма напредък. Свещен е езикът на природата. Всяка дума от него крие себе си мощна, динамическа сила. Каквото кажете, става. Каквото пожелаете, веднага се реализира. Моисей, който прекара 40 години в пустинята, знаеше отчасти този език. Когато изведе евреите от Египет, той стигна до Червеното море. За да минат морето, Мойсей вдигна жезъла си и раздели водата на две. Евреите минаха като по суша, и когато всички бяха вън от морето,
Моисей пак вдигна жезъла си да съедини водата. Докато Моисей държеше в ума си мисълта, че всички чудеса, които ставаха чрез него, стават по волята Божия, той успяваше. Обаче, щом помисли, че сам върши чудесата, той изгуби силата си. В чиито ръце и да попадне магическата пръчица, тя действува еднакво. Обаче, детето ще я употреби по един начин, а възрастният и разумен човек по друг начин. С други думи казано, кипритената клечка гори и в ръката на детето, както и в ръката на възрастния. Обаче, детето може да произведе пожар, а възрастният ще накладе огън, на който всички хора могат да си изготвят топло, вкусно ядене. Който не владее магическата пръчица, той е изложен на болести, страдания и мъчнотии. Който я владее, достатъчно е само да махне с нея, за да се освободи от всички болести, от всички мъчноти и страдания. Питате, как трябва да действаме с магическата пръчица? По този въпрос не може да се пита нищо. Взимате пръчицата в ръка и започвате да я движите. Щом е дошла в ръката ви, това показва, че вие сте достойни за нея и знаете как да я движите. Ама да помислим малко. Няма какво да мислите. Мислите ли как трябва да възприемате светлината? Достатъчно е да отворите очите си и светлината сама по себе си ще дойде. Всичко е дадено наготово. На вас не остава нищо друго, освен да седнете пред трапезата, да ядете разумно и да благодарите на великия промисъл, който е предвидил и наредил всичко. Какво остава на вас? Нищо друго, освен да работите върху своите мисли, чувства и действия. Беседа от учителя, държана на 6 април 1930 г. София, Изгрев.